Уважаеми колеги, днешната лекция е свързана с възможността да се работи с листова ламарина в продукти от този клас, с който ние работим. Работа с листова ламарина съществува във всички продукти от този клас, като проинженеринг или така наречено новото му име е Крео, Катия, Siemens, SolidH, Siemens and Higgs, SolidWorks и така нататък. Фактически работата с листова ламарина е един доста полезен инструмент. Какво можем да кажем? Това е всичко това, което може да бъде направено от лист ламарина чрез изрязване на контура с помощта на лазер и възможността да сгъним отделни елементи. Тоест най-полезната част от работата с листова ламарина в SolidWorks е именно това, възможността да създадем разгъвка на самия лист ламарина и да го подадем за изрязване. В практиката съществуват множество различни дебелини на листовата ламарина. В повечето случаи листовата ламарина се използва като съставен, изграждане на някакви кутии, ъгли, създаване на някакви обемни конструкции, конзоли, планки, които се сгъват. Така че основните опции при работа с листова ламарина са възможността да получим разгъвка, възможността тази разгъвка да бъде коректна след като е сгънем и да получим нашия детайл. Положителните страни при работа с този продукт са, че той не позволява да създадете детайл, който в последствие не може да бъде разгънат и не може да бъде произведен. Така че аз ще започна да създавам материал. Ще си избера примерно фронт плейн и ще създам първата си скица. Като тук е важно да подчертая, че когато се създават детайли, които ще бъдат изработени от листова ламарина или ние ще говорим за sheet metal, трябва да знаете, че може да създадете детайл чрез отворен контур и чрез затворен. Затвореният контур прилича на методиката, която използвахме при плътното или солид моделирането. Аз ще ви покажа другия метод с отворен контур. Двата метода са равностойни. Примерно, ако имате да кажем планка, която основните елементи, които трябва да създадете, са подобни на контур, в който има отвори, закръгления, удължения, някакви пера и така нататък за захващане, по-добрия вариант е да начертаете този контур. Ако искате обаче да създадете продукт от типа, който аз ще създам, това е една кутия за компютър. И в тази връзка аз ще стартирам скица и ще чертая само един геообразен профил. Фактически, когато използваме геообразен профил, сега ще избера нулевата ми точка да бъде в средата на кутията отгоре. Ще изчертая само половината контур. Защо работя с половината контура, а не с целия? Ами ще се наложи в някакъв момент да ви покажа как се прави огледален образ и тогава изрично ще посоча, че за да направите огледален образ, когато работите с sheet metal, е необходимо да използвате не фьючери, а боди. Така че аз ще подходя именно по този начин. На по-късен период ще ви покажа почти всички елементи, които могат да бъдат използвани при работа с sheet metal. Ще оразмеря. Приемам, че кутията ми ще бъде някъде около 240 мм широчина. Това означава, че тук ще трябва да направя половината 120 и височина около
500 мм. Така, създадах едно, буквата G на български или L на латиница, и сега ще стартирам модула за работа с листова ламарина или sheet metal модула. По принцип той се намира в всички версии, които с изключение на SolidWorks Standard, който съдържа в себе си само Future Sketch и някои от допълнителните елементи, които имаме, то във всички останали версии Sheet Metal съществува. Ако го няма в тези табове, можете, когато отидете върху някои от съществуващите, примерно върху Sketch, натиснете десен бутон, ще ви се отвори ето този контекстен, това контекстно меню, от което може да включвате и да изключвате елементи. В случая аз ще изключа, примерно, да кажем, ето този анализ preparation, подготовка на анализ, и ви показах как изчезна. Останаха ми simulation, SolidWorks CAM и така нататък. След като съм уразмерил, отивам в Sheet Metal и още докато съм скицата, мога да стартирам две неща. Base Flange Tab или Swept Flange. Сега в случая Swept Flange мога да кажа, че е нов елемент, който е вмъкнат в или е нов за SolidWorks 2018 и следващите версии. Така че аз ще коментирам основно тези елементи, които ги имаше и в по-старите версии, примерно преди 2017-2018. Така че първият ми елемент, който ще създам, това е Base Flange Tab. Това е равносилно на фьючера Extruded Boss Base. В случая, понеже създавам кутията, първо ще ви покажа как се стартира самото изграждане. Забележете, че не съм правил никакво закръгление. При тази ситуация, когато стартирах, последният елемент, с който съм работил, дебелината, която съм имал, тя е активна. След малко ще ви покажа тези настройки, параметрите на Sheet Metal, и ще ви кажа няколко важни неща. Забележете, че детайла ми се създаде от външната страна на този контур, който, отворен контур, който изчертах. Тук е важно да кажем, че когато уразмерявате, явно детайла ще трябва да бъде от другата страна, тъй като не е добре да изчислявате какъв нов размер ще ви се получи. И това става с натискането на ето този бутон, Reversive Direction. Тоест, може да от двете страни на този контур може да създавате вашата форма. Фактически, когато създавате Sheet Metal Detail, може да се създадете полузатворен контур. Тоест, ако направите правоъгълник, Sheet Metal няма да сработи, защото за него няма как този детайл да бъде изработен от лист ламарина. Тогава, ако вие направите някакво малко прекъсване между тази точка и още една, бихте могли да направите правоъгълник и тогава Sheet Metal ще сработи, но трябва да имате прекъсване на контура. Тоест, метода, по който аз създавам този детайл, не може да бъде използван, за да създадете кутия, която е като т.е. траба не може да създадете чрез Sheet Metal. Трябва да има някакво отваряне, било в средата, било в края, но трябва да има. Другото важно нещо, което имаме, това е дебелината, която задаваме. Тя има ето тук Sheet Metal дебелина. Сега е много важно да знаете, че когато работите с смесена техника, примерно създавате Weld Metal Construction, т.е. заварена конструкция, в която имаме тръби, профили и така нататък, бихте могли да използвате и Sheet Metal вътре. Важно да знаете, че за всеки един детайл, който ще създадете като Sheet Metal в продукт или детайл, в който имаме, да кажем, Solid моделиране, имаме Weld Metal моделиране, за всеки един детайл, който създаваме, бихме могли да задаваме ето този параметър, Sheet Metal, това е дебелината на самия Sheet Metal.
В случая 2 мм на мен ми е напълно достатъчно, но бих могъл да направя, да кажем, 4 мм, 3 мм, но аз ще избира да бъде от 2 мм, тъй като приемам, че за кутия за компютър 2 мм са напълно достатъчни. Друго важно нещо е така наречения радиус на огъване. Фактически листовата ламерина никога не може да бъде сгъната и да имаме прав ъгъл. Винаги има някакво закръгление. И това закръгление, сега ще ви го кажа само като ориентир, който се препоръчва. В зависимост от дебелината задавате 0, да кажем от 0,7 до 1 мм на мм. Тоест, в случая аз имам 2 мм, 1,6 мм закръгление е добре. Примерно при 3 мм може да дадете 2 мм радиус на загъване, при 4 мм може да дадете някъде около 2,5 мм радиус на сгъване. Това е радиуса, който ще се получи ето тук отвън, от външната страна. От вътрешна страна ще бъде по-малък, но представете си грубо, че тук се сгъва с машина, която има някакъв ръб, който може да е съвсем минимален, да е остър, но в крайна сметка външната част няма как да се получи с този малък радиус, който е от вътрешната страна. Така че грубо го запомнете, 0,7-0,8 по дебелината. Ако имате 1 мм, 0,7-0,8 може да зададете ето този външен радиус. Ако имате, да кажем, 4 мм, спокойно може да зададете 2,5-3 мм и така нататък. Задаването на този радиус, не минимизирането му и не използването само на един, да кажем, някаква стойност около 1,5 или 1 мм за всякакви дебелини, има опасност в последствие, когато се реализира детайла, да се получи едно леко изтегляне, тъй като при по-дебелите материали се получава винаги по-голям радиус на закръгление. Така, след като съм показал тези неща, тук има някакви фактори, има ауто релеф, как ще сработи. Тези неща са много специфични. Ако няма да работите основно с листова ламарина, не ги промените, нека да останат такива, каквито са зададени. Тук имаме Direction 1. Това е размерът, на който ще се създаде детайла. Ако приемем, че кутията е около 500 мм висока, въпреки че ми струва, че е малко повече, нека дължината на кутията ми да бъде около 600 мм. И съответно имаме няколко начина за създаване: up to vertex, up to surface, offset from surface и middle plane. Аз ще избера в случая middle plane. Винаги практикувам, когато създавам детайли, не съм наясно как ще се развият последствия детайлите ми, винаги да използвам middle plane и винаги да се стремя нулевата ми точка да бъде в средата на продукта, който създавам. След като съм задал тези размери, казвам ОК и получих моя детайл. Сега скицата изчезна, ще задам отново материал. Ще избера Plain Carbon Steel или мога да избера Marble Cast Iron, като тези два материала единствено се различават по цвят, имат много близки характеристики като плътност, като фактори, които са свързани с метала. Така че това са съвсем обикновени материали, които могат да се използват. Ако правите нещо и искате да му дадете цвят от материала, аз понякога, когато искам да използвам тъмен цвят, използвам Marble Cast Iron, а в други ситуации използвам Plain Carbon Steel. Тук мога да кажа, че освен метални, т.е. детайли от листова ламарина с метален произход, могат да се правят и детайли, които са от алуминий или друг метал, който може да бъде намерен, примерно мед и така нататък. Само че с медта има проблем при изрязването на лазер, или не се съгласяват да го изрязват, или цената за изрязване на лазер на детайли от мед е много скъпо. Така че основните детайли са метал и алуминий, но примерно от метала може да използвате
има така наречените нереждаеми метали или хромникелови метали, които могат да бъдат също изрязвани. Рифилова ламарина, която може да бъде от метал или от алуминий. Така че имаме възможности за създаване на продукти. След като създадох този елемент, ще ви покажа първият първият инструмент. Сега, това не е конверто sheet metal. За него ще кажа само следното нещо. Има множество случаи, когато един детайл притежава всички характеристики на sheet metal, но сме го направили с примерно с солид моделиране. Или другия вариант, получили сме от партньор детайл, който е трансфериран не с формата на SolidWorks, с който да пази неговите характеристики, а примерно е в SAT формат, EGS формат, и тогава се налага да се направи едно конвертиране. Важното, което съм открил, че колкото е по-сложен детайла, толкова по-трудно работи този елемент, конвертиране на solid детайл към sheet metal. Но имайте в предвид, че този solid детайл трябва да притежава всички качества на sheet metal, т.е. да изглежда по същия начин, по който би изглеждала на кутия. Т.е. онези неща, които са правени с да кажем с дъги, с сплайнове, вероятността да се обърнат в sheet metal са много малки. Така че Converto Sheet Metal го коментирах. Lofted Band ще ви покажа към края на лекцията как може да бъде използвано. Ние отиваме към ето тези елементи. Първото е Edged Flange. При Edged Flange можем да създаваме сгънати детайли. Като при избора на Edged Flange, първото нещо, което трябва да изберем е ръб. Ръба може да бъде от вътрешната страна на кутията или от външната. По принцип няма никакво значение какво ще изберете. И в момента, в който тръгнете, виждате, че създавате самото сгъване, като съответно ето тук имате характеристиките, които могат да ви помогнат. Сега тук се появиха и нови елементи, примерно Use a Default Radius, т.е. ако искате на по-късен етап да дадете различен радиус от този, който е стандартни, може да изключите този елемент. Ъгъла на сгъване, съответно може да увеличите ъгъла на сгъване, за да го видите ето така, по подразбиране 90 градуса, или да го намалите. Ще имате такава необходимост да правите подобни неща. В случая на мен ми е напълно достатъчно да сработя на 90 градуса. Като важни неща, които трябва да кажем. В момента, в който тръгнете да правите това нещо, вижте как жълтото превю, което се появява ето тук, ни показва как ще бъде създаден този детайл. И в случая, когато създавам това огъване, огъването е в рамките на размерите, които съм създал. Тъй като тук, само че извинявам се, Flange Position, т.е. огъването е, ето тук, подравнява се по чертата по съществуващите детайли. Ако натисна този бутон, детайлът ще излезе извън с една дебелина. Като ето тук, в тази зона, ще се получи едно прорязване, ако натисна ОК. Или мога да избера детайла ми да излиза извън огъването, т.е. разликата между този елемент и този елемент е радиуса, който съм задал 1,6 мм. Тук може да бъде в някаква точка, Bend from Virtual Sharp, или да бъде с някаква допирателна. По принцип за вас ще бъдат важни ето тези елементи. Другото важно нещо, което имаме, е така наречения размер. Примерно аз ще го направя да кажем 30 мм. Като тези 30 мм в случая се мерят от най-външния ръб. Ето тук има схема, като измерването е де-факто от тази повърхност до този ръб са 30 мм. Не са 30 мм от правия участък. Но ако искам да бъде в правия участък 30 мм, ще кликна върху този елемент. И третия
е така наречения тангент елемент, който е междинен между тези двата. В зависимост от ситуацията, която ви е необходима, по принцип най-често се използва ето този, който е Outer Virtual Sharp, т.е. измерването е от вътрешния до външния край. Но понякога ще ви се налага да правите тези неща от външния до този ръб, в зависимост от това какъв детайл създавате. Сега, това са основните елементи, които трябва да зададете. Какви са те? Да ги повторим. Ръб, ъгъл, на който да се завие този, да се сгъне този детайл, и съответно тези параметри, свързани с дължината на огъването, откъде се измерва това огъване и евентуално как ще излезе детайла, как ще го сгъвате, как искате да получите резултата, дали искате ето тази страна да бъде, да съвпада с ето тази или да излезе навън. Тук има още един тънък момент, че много често тези огъвания, които ние правим в един продукт, може да се окажат невъзможни за огъване с наличните инструменти, тъй като самото огъване понякога, примерно ако го направя да имам това сгъване и тук да сгъна този ръб, може да се окаже, че този втория ръб няма да може да бъде сгънат правилно, тъй като нямам инструмент, с който да го притисна. Така че при правенето на тези елементи е хубаво да съобразявате какви технологични възможности имате в работилницата, в която работите или на която ще го дадете да ви го сгънат, или във фирмата, в която работите. Така, това е детайла, който създадох. Сега, какво е важно да кажем, че когато стартирате, ето тук имате бейс фланге, имате вътре скетч и някакъв бенд, т.е. това са характеристики на скицата, с която съм изградил, а това са характеристиките на самото огъване, радиуси и така нататък. Също се отнася за H флангет. Ако приемем, че съм искал да направя това огъване навътре, пък съм го направил навън, един от начините е да се върна и да избера ето този инструмент и да го обърна. Сега друго важно нещо, много често когато се правят такива загъвания, де факто това е загъване или сгъване на метал, който го добавяме към съществуващата листова конструкция. По-нататък ще ви покажа и друг метод за огъване, при който огъване имаме някакъв детайл и използваме инструмент, с който ще окажем, че на дадено място ще се направи сгъвка и тогава сгъвката ще е без добавяне на материал. В случая имаме. Още нещо важно. Много често се налага да се правят различни, т.е. детайла, получен по този ръб, понякога не ни необходим точно такъв ръб. Може да имаме нужда от по-специфичен размер и тогава бихме могли да влезем в скицата. Ето сега ще я обърна към себе си. И какво мога да направя? Мога да уразмеря в тази зона, да използвам Dimension. И да кажа, че това ми е точно еди колко си милиметра. Ако приемем, че тук съм искал да имам 30 мм, сега ако се опитам да подравня, виждам, че е 28 и то в правия участък, което е нормално, даже не е в правия, но след като уразмеря, ще забележите, че сега ще се върна, когато отидете отново в ето тук скицата ви е напълно уразмерена, когато натиснете десен бутон, вече не може да промените, няма го никъде размера. Тоест, това, което зададохме като 30 мм, вече е поето като управление от скицата. Така че, ако направите някакво уразмеряване и ви изчезне възможността да задавате и посока на огъването, на добавените материал и огъването, трябва да знаете, че сте го постигнали заради ето това уразмеряване. Друго, какво можем да направим? Можем да хванем някои от ръбовете, да ги преместим малко по-навътре. Примерно нямаме необходимост да бъдат самия край. Друго важно нещо, може би да не искаме тук да имаме перпендикулярен ръб, а примерно искаме да имаме някакъв наклон. Другото важно нещо, искаме да имаме някакви отвори, като имайте в предвид, че отворите може да ги пробиете и в момента, в който създадете ръба и използвате съвсем стандартните функции на
оразмеряване и създаване на отвори в фьючър, чрез фьючър, защото ще забележите, че в sheet metal, след малко като се върнем, ще ви го покажа, има и опцията Extruded Cut. Така че нека това да бъде 340 и ето тук ще задам един ъгъл, който примерно ще ми бъде около 50 градуса. Следващото нещо, което ще направя, е да си направя една осева линия, която също ще използвам, за да създам... отвори, един кръгъл отвор и един отвор чрез слот. Като ще кажа, че ето този отвор и ето този радиус са равни. След това ще оразмеря ето тази линия да ми бъде на някакъв размер от края. В момента тя е, понеже не съм задал да бъде хоризонтална, ми предложи да оразмеря ъгъл. Ще избира примерно ето 10 мм. Ще избира отвора ми да бъде, ако ще завивам с някакъв болт, да кажем 8 мм, 7-8, ще избира 8,2 да бъде отвора ми. Следващото нещо, което ще окаже колко е дълъг слота ми, много често слотовете се препоръчват 3-4 до 5 мм. И следващата стъпка е да задам разстоянието, първо разстоянието между тези двата, да кажем 270 мм. И от някъде да окажа примерно 20 мм, като по този начин създадох отворите. Скиците или тези отвори бих могъл да ги направя в последствие. Бих могъл да направя някакви отсичения, какви са разбираеми. Примерно мога да си избера sketch chamfer, примерно ето в тази зона да задам sketch chamfer. Като примерно това отсичане нека да бъде 5 мм и мога да задам филет с някакъв радиус, да кажем 3 мм в ето този край. Като по-късно ще поясня, че някои от тези неща могат да бъдат направени с други инструменти и след като затворя скицата, всичко, което направих в скицата, го имам. Важното обаче да знаете, че вече, ако ви се наложи да обърнете този ръб навътре, то нещата ще трябва да станат чрез промяна на размерите и оразмеряването в скицата. Когато не използвате скицата, основните параметри ги задавате от edge flange или от другите параметри, но в момента, в който промените скицата и зададете най-важните параметри, свързани с посока на огъването, т.е. добавяне на материал и изгъване, се случват от тази страна. Така, следващата стъпка, която ще ви покажа, направих няколко фьючера, е да направя mirror. За да направя mirror ще използвам стандартния, който го имаме в Futures, имаме mirror. И тук е важното. Първо, mirror face plane. Мога да се опитам да използвам, понеже бях във фронт, мога да използвам right plane, но интересното е, че когато използвате right plane, който съвпада с ето тази повърхност, mirror няма да сработи. Другото важно нещо, което няма да сработи, е да използвам futures to mirror. По принцип винаги futures to mirror е включено и бих могъл да кликвам, но той ми казва, че при sheet metal не може да се направят индивидуални mirror, please try mirror abode. Тоест направете mirror на тялото. Когато избира mirror на тялото, тогава посочвам. Ето този момент, който ви посочих. Въпреки, че този right plane съвпада с ето тази повърхност, той не иска да сработи. Затова ще трябва да избира, винаги избирайте повърхност, която да играе, да е част от тялото, и тогава избирам body. И когато избира вече body, получавам огледалното копие. Така, това е. Сега аз направих нарочно навън тези елементи. Те може би няма да бъдат, не са така в една компютърна кутия, те са навътре, може би и няма, но нека да покажа и следващия елемент, който може да използвате в sheet metal. Това е, сега ще прескоча meter flange, ще го направим малко по-късно. Говорим за hem. Когато го изберете hem, това е едно подгъване. Ето тук, даже когато го видите,
веднага ще разберете. Това е възможността да създавате едно такова загъване. Много често се използва, за да предпазва, примерно, хващане с ръка, усилване и така нататък, като различните типове хем са изобразени. Като тук съответно измерването може да стане от след сгъването или да бъде изцяло да се измерва от ето тази по този начин. Тоест материал да бъде вътре, материал да бъде отвън и различни типове сгъване. Това е сгъване, при което обръщаме за предпазване. Това е сгъване, което може да бъде използвано за да се получи някакъв допълнителен елемент, или ето този начин на огъване, при който тук имаме някакъв радиус, но примерно може да дадем радиус, да кажем 4,2 мм и тук може да се вкара една ос. Като по този начин, от тук нататък може да се добави един материал или съответно ъгъла, който имаме тук, може да го завъртите, да го намалите или да го увеличите. Съответно, когато намалявате ъгъла, получавате ето тази ситуация и ако тук е необходимо, може да създадете още един елемент и тук, примерно, може да се вмъкне един детайл с размер, да кажем, Φ4, който да бъде използван като някакви капачета да има от другата страна. Сега да не забравяме, че много често, когато се правят детайли от листова ламарина, те могат да бъдат сглобявани към други елементи, като тези елементи могат да бъдат с степени на свобода или пък може да бъдат отнети степени на свобода, примерно чрез използване на някаква заварка или която може да бъде с електрожен, да бъде точкова заварка или някакъв друг вид запояване. Така че тук може да ги използваме тези неща. Тук имаме елемент, който може да се завърти, да бъде само, т.е. имаме само кръгли участък. В този случай имахме и прав. При този имаме само кръгъл, но той е за създаване на някаква успореност и съответно и тук някакъв диаметър, ето разстоянието между тези две страни. Да кажем, ще използваме ето този елемент, който ще може да създаде усещането за предпазване, но няма значение кой от случаите ще използваме. Тук имаме някакви допълнителни опции, които могат да бъдат включени, но за сега ви съветвам да използвате, ако желаете, само тези два елемента. Хубавото е, че тук имате възможност да зададете различни, примерно може да зададете и от тази страна, но за мен това, да кажем, не изглежда естествено, така че ще задам само един елемент, ето такъв. Едно огъване, добавих материал, огъването и така нататък. Сега, ако е необходимо, много често се използва ламарина, примерно за създание на някаква вратичка, тук мога да добавя още материал насам. Като добавянето на материала може да стане чрез предходната опция, чрез използване на edge фланги съответно с подходящия ъгъл. Примерно тук, ако съм задал 200, тук може би ще трябва да добавя 100 и няколко градуса, за да получа ламарината да мине като допирателна върху кутията. Окей, да погледнем и друг инструмент. Фактически това, което направихме с edge фланге, можем да направим с митер фланге. Сега тук има един тънък, много тънък момент и понеже аз избягвам да ползвам митер фланге или не ми се налагало, използвам го основно за демонстрация, която правя в часовете по e-дизайн. Така че митер фланге представлява, то даже го виждате вие, и казва, изберете някакъв plane или някаква повърхност, която е плоска, или някакъв ръб, в който искате да направите вашия скетч. В случая, де-факто аз ще посоча един ръб и тук имаше един тънък момент, че се стартира нова повърхност, стартира се скетч по-точно и сега трябва да погледна на къде трябва да ми бъде скетча. Трябва да изчертая една линия. Ще трябва да изчертая от тук. Имаше така
възможно и сега да се получи този резултат, но надявам се, че няма да се получи. Ще уразмеря тази линия. Посочвам къде е тази линия. Тя е на ръба навътре. Виждате, че първо посочих този ръб, после посочих. Това е фактически формоизграждащия елемент. И когато кажа ОК в скицата, се стартира първия ми елемент. След това, ако отида ето тук горе и посоча ето този ръб, ще се получи ето това засичане. Много е полезно. Бих могъл да го направя и на ръка с по този начин, но тук нещата са автоматични и фактически създавам една такава периферия на кутията си, която ми позволява в последствие да създавам и отвори. Той автоматично се изгражда откъде ще минат тръбовете. Сега ще ви покажа обаче, няма да избирам другата опция, т.е. да изкарам тези елементи навън, а ще ги оставя навътре и ще видите как ще се получат тук едни зарязвания ето в тези ръбове. Друго важно нещо е така наречената gap distance. Gap distance това са ето тези разстояния тук. Ако искате да имате по-голям, да кажем 0,5, трябва да го изпишете. Или примерно 1 мм искате да имате хлабина, задавате го и казваме ОК. Когато изберем този начин за направа, де-факто тук не остана материал, защото този елемент няма да остане, но този елемент, ако измерим до ето тук отпред, ще видите, че размера остана 600 мм. Така че продукта ни помага понякога да запазваме някакви габаритни размери. След като сме направили тези edge flanges, сега тук plane 1, което се стартира, ще го направя да не се вижда. И вече бих могъл да отида върху тези елементи и да направя някакви отвори. Примерно отвори за сглобяване, да кажем, трябват ми 4 или 5 отвора. Какво ще направя? Стартирам си съвсем нормална скица отгоре. Обръщам към себе си. Създавам един отвор. Примерно да кажем 4,2 мм. Натиснах Escape без да внимавам. Ето зададох размера. Ще задам размер. Хайде нека да бъде 5,2. Сега обърнете внимание и се опитайте да го запомните, че винаги когато трябва да сглобявам нещо, не задавам точния размер 5 мм. Тъй като ако го изрежа отвора с 5 мм, то има вероятност, тъй като болтовите се правят с допуск, който е от 0 в минус, т.е. навътре, има голяма вероятност болта да не може да премине свободно през отвора. Затова винаги препоръчвам 1-2 десети допълнителен допълнителен елемент, за да можем да можем свободно да развиваме и завиваме болтовете, тъй като в ламарината няма как да направим резба. 2 мм ламарина няма как да направим. Сега тук ще използвам опции, които познаваме. Мога да използвам Linear Pattern. Ще посоча този елемент. Ще избера, че няма да е по Хикс. Ще бъде само по Y. Съответно ще задам повече елементи, да кажем 6 елемента. По принцип мога да знам и някакви размери, за да видя дали изглежда добре. Примерно дали ще ми се разположат ОК. Да кажем тези 6 елемента ми се струват много. Ще използвам, да кажем, т.е. 6 са елементите, малко по-голям размер щях да задам. Ето така. Имам отворите, препомням отново, че този масив не е уразмерен, имам броя на масива. Сега ще хвана ето този елемент и ще му кажа, че е вертикален между двата. И следващото нещо ще задам разстоянието между отворите. Мога да задам между тези два отвора, мога да задам между последния и някакъв характерен ръб.
но задължително трябва да се доразмери това цялото нещо. Сега, ако искам да имам отгоре захващане, също бих могъл да направя един или два отвора, да кажем поне един. Като в случая ще направя ето така и ще кажа, че този отвор и ето този отвор са еднакви и ще оразмеря спрямо долния ръб, примерно 10 мм и ще оразмеря спрямо нулевата точка. Другото нещо, което ще ми трябва е да си изчертая една осева линия, като тази осева линия ще я сложа ето така. Ще я подравня. И следващото нещо е да избера всички елементи и да направя мирър на тези отвори. Сега тук следващата стъпка, която ще използвам е да направя в Sheet Metal или в Futures да използвам Extruded Cut. Когато използвам Extruded Cut, отново имам възможност да задам чрез Blend или чрез някакъв друг метод. Аз винаги използвам Up to Next, като по този начин си гарантирам при промяна на материала да получа отворите. Сега другото важно нещо, когато отворите Cut Extrude, тук в тук няма го този елемент, тъй като това е едно цяло body, но при Weld Metal ще откриете, когато имате Weld Metal, Solid, имате възможност да задавате кои елементи да бъдат пробити. Т.е. ако не искам да пробия някакъв елемент, бих могъл да го пропусна. Така, имам тези отвори. Сега да отидем към следващите елементи. Jog е възможност за създаване на връзка между, т.е. да направи огънване между две линии в един Sheet Metal Parts. Фактически това са едни елементи, които могат да се използват като ограничители, закачване и така нататък. Сега аз обикновено практикувам да си пробия отвора и след това си правя с Edge Flange, си правя тези огъвания. Sketched Bend. Но преди да покажа Sketched Bend, ще ви покажа как може да добавите материал. Понякога е необходимо да се добавят някакви прави. Примерно, ако се опитате да добавите материал чрез Edge Flange и нямате възможност да добавите, т.е. неогънат материал. Ако искате да добавите неогънат материал, примерно, ви е необходимо едно ухо, ето тук, което ще използвате, за да поставите, да кажем, някаква ключалка. Как става? Ами стартира се съвсем нормална скица. Обръщате към себе си, използвате правоъгълник, примерно, аз ще използвам ето този. Ще го поставя ето така, този правоъгълник. Ще използвам и една окръжност. Тоест, представете си, че искате да създадете само една планка. Фактически, създаването на планка е подобно, т.е. мога да започна с един контур, с отвора, да си използвам, да кажем, една осева линия, на която да кажа, че е хоризонтална, съответно вертикална. Да кажа, че това е точно в центъра. След това да оразмеря тези елементи. Примерно това да бъде 20 мм. Ето тази дължина, примерно ще кажа да бъде 35 мм. Съответно трябва да окажа спрямо някаква точка, примерно сред спрямо ето тази. И до ето тук да окажа, че съм на 35 мм. Сега остана само да оразмеря окръжността. Ще задам някакъв размер, да кажем 8,1. И следващото нещо е, примерно, хайде ще го преместя ето тук. Тази линия ще я обърна в помощна и ще използвам една
Така, но ще се стартираме този тип. Примерно ще посоча тази точка и ще посоча тази точка. Като използвайки този метод, тук директно задавах тангента и в момента, в който посочих тази точка, получих и тангента и от другата страна. Ето, автоматично се добавиха две тангенти. И този елемент може да бъде добавен, когато отидете в Sketch Metal, Sheet Metal, извинявам се, да използвате Base Flange. Това е единственият начин за добавяне на материал, който не е огънат. И ето го този елемент. Сега обаче нека да си представим, че имаме необходимостта, освен да дойде насам, и този елемент да се сгъне. Ето тук този елемент да отиде навътре. Как може да стане това нещо? Ами ще трябва да стартираме една скица. Ето тук. Мястото, където ще стане огъването, ще си избера една линия, да кажем ето тук. Ще трябва да уразмеря. Като не забравяйте, че вече тази линия на огъване ще участва, може да бъде избрана в началото, в края или в средата. Ако избера да бъде в средата, то ако искам огъването ми да започне от 20 мм и си спомням, че външния ми радиус е 1,6 мм, то тук ще задам 20,8 мм, че се намира тази линия. След като съм готов с линията, затварям скицата и имам ето тази линия. Тогава мога да си посоча скетча и да отида в Sheet Metal и да използвам Sketched Bend. Тоест, сега ще добавя огъване, но материал няма да добавя, само ще добавя самото огъване. Когато избира Sketched Bend, ще трябва да направя няколко неща. Първо, ще трябва да си избира, тъй като аз съм си избрал линията, ще трябва да избира повърхност. Освен да избира повърхност, в зависимост от коя страна ще кликна. Ако кликна от страната, на която е отвора, тя ще остане базова и сгъването ще стане спрямо тази линия, тази равнина ще остане тук, а тази ще се завърти, т.е. цялата кутия ще се завърти под ъгъла, под който искам да завъртя. Но нека да кажа, че искам тази да ми бъде базовата равнина и в момента, в който я избрах, вижте как ми направи превю. Ако се откажа от тук, ако избира ето тук, вижте как кутията ми, превюто на сгъването ми показва на къде отива. Така че винаги избирайте правилната страна. Сега, тук ще обърна този ъгъл навътре и съответно тук мога да задам и друг ъгъл. Ако имам необходимостта да хвана елементите под, примерно тази кутия към нея, ще хвана нещо под ъгъл, бих могъл да направя примерно тук огъването по 45 градуса, но винаги се приема, че под прав ъгъл са възможни най-така огъвания. Фактически може да правите огъване в тази зона от някакъв ъгъл близък до 360, но не много до 360, тъй като това означава да загънете обратно и е по-хубаво да ползвате този метод на създаване на загъване. И съответно и в другата посока, горе-долу. Тоест, ако приемем, че когато е изправено е 0 градуса, до сгъването края около 180 градуса, тоест, грубо казано, това огъване може да бъде в рамките на от, да кажем, 2, 3, 5 градуса до малко преди 180 градуса, да кажем някъде до 175. Ако е в крайните ситуации, то тогава явно имаме някакъв проблем. Сега, да продължим нататък с инструментите. Какво е важно да кажем? Crosset Break, за да го направим този Crosset Break, това е обикновено се прави едно прорязване. Де-факто, може би, трябва да направим един хикс върху ламарината и да използваме този инструмент, при което ламарината ще се отвори. Не съм го ползвал, той е в, може би, в 2017 се появи за първи път. Така че няма да го използвам. Swept Flange, ако имате някакъв профил, око и каза, добавя огъвания към отворен профил или към някакъв затворен профил, от път като се добавя серия от ръбове, за да създаваме на... Тоест, може да си направим един правоъгълник и да създадем
ето това Sweet Flange. Като Sweet Flange, обърнете внимание както е изобразено, създава де-факто бих могъл да направя отново кутията, ако имам някакъв отворен профил. Corners е следващия инструмент, който има. Какво е интересното? Когато го изберете, имаме различни опции, които са свързани с Corner. Примерно имаме проблем ето тук с ламарината, която е в тази зона. Бихме могли да оправим някои дефекти. Break Corner, Corner Trim, Welded Corner, т.е. ъгъл, който ще бъде заваряван, т.е. да получим ето такъв елемент, ако не сме го... или някакъв Closed Corner, като Break Corner, Corner Trim е абсолютно подобен на дали ще използвате Chamfer или Fillet. Фактически тук може да използвате Chamfer Fillet, ако погледнете това е Chamfer, а това е Fillet и ако изберете ето този ръб, закръглението ще бъде в рамките и по начина по който очакваме да изглежда. Примерно от другата страна ще използвам другия вид, примерно Chamfer, също 5. Сега, дали ще използвате Chamfer като фьючер или ще използвате Corner, е почти идентично. Така, следващия инструмент, който ще коментирам само, е свързан с така наречения Formatting Tool. Създава, ако имате някакъв елемент, бихте могли да се опитате да направите някакво форматиране, огъване навътре или навън чрез Formatting Tool. Не съм го използвал, не ми се е налагало. Интересно е, но така, добавяне на ръб или на опора, като според мен в случая, ако ще трябва да създадете някакво укрепване, е по-хубаво да направите асембли и да създадете нова планка и да създадете този ръб, тъй като този ръб може да бъде само в случая този ръб може да бъде в края на конструкцията. Примерно може да създадете ето тук един ръб. В случая обаче, ако аз ще създавам ръб, ще го направя чрез H-flange. Така, имаме Tap and Slot, създаване на различни, тук на изображението е посочено, допълнителни табове, но аз предпочитам тези табове и слотове, които се добавят, да ги правя в асембли, примерно да си направя някакво зарязване или зъбче и да създам нов детайл, като по този начин си гарантирам, че имам контрол върху елементите, тъй като тук в Sheet Metal някои от нещата са полезни, но в определена ситуация може да усложни работата ни, така че когато нещата се правят максимално симпли, прости, те сработват много по-коректно. Така че и Sheet Metal Gasset и Tap and Slot е по-добре да се правят като детайли в Assembly. Имаме Extruded Cut, имаме Simple Hole, имаме Vent, Normal Cut, понякога избора на Cut, който трябва да направим спрямо някаква повърхност. Тук имаме Unfold и Fold. Това са изправят някои огъвания, бихте могли да ги изправите. Винаги съм се чудил за какво се използват тези неща. На мен не ми се е налагало, въпреки че мога да кажа, че 40% от работата ми с SolidWorks е свързана с създаване на детайли от листова ламарина. И много рядко ми се е налагало да ги използвам и то основно съм ги използвал, за да проверя как работят. Но след това идва един интересен елемент, който е Flatten, който де-факто е най-важният елемент при работа с листова ламарина или с Sheet Metal. При Flatten създавам разгъвка на моята кутия. Какво е важно да кажем за разгъвката? Ами в това е нещо, което де-факто може да бъде изрязано на лазер. И виждате и
помощни линии, които могат да покажат къде става сгъването. Тук ще кажа само една хитрост, която използвам, когато направя флат на sheet metal. Ако искам да окажа някой ръб къде се сгъва, използвам малки окръжности, след като съм отворил този sheet metal. Създавам окръжности, примерно аз ще го създам само на този ръб. Важно нещо, размерът им, те стават еднакви. Сега ще ги оразмеря. Отворът го правя с диаметър 1,2 мм. Съответно поставям го от края на сгъването на повече от 40-50 мм, когато е възможно, когато не е възможно, минимум на 7-8 мм. И фактически, задавайки тези размери, правя Extruded Cut. Съответно използвам отново Aptonex. В случай, ако трябва да направя отвори за цялата кутия, ето такива кутии, ще трябва по всички линии на сгъване да ги направя поне по два отвора. Като по този начин указвам на хората, които ще сгъват кутията, къде могат да я направят. Сега един ми отвор. Май изчезна. Не го виждам. Ага, тук е, заради линията. След като съм готов с флатен, във всеки един момент мога да се върна. Само че взех нещата в ръце, пък не ми трябват. Мога да се върна в sheet metal и да кажа, направи го като продукт. Тоест, тук виждам продукта, в следващия момент правя sheet flatten. Сега, важно нещо, когато изберете да бъдете в първия момент, ето този кът, който направих, изчезна, той става невидим и не се вижда, т.е. няма да по никакъв начин да окаже влияние върху външния вид на кутията ми. Но когато използвам flatten, как мога да го изпратя за изрязване на лазер? Посочвам си една повърхност. С десен бутон избирам експорт от DXF DVG. По принцип експортират се детайлите за изрязване на лазер в DXF. Това е формат, текстови формат, не DVG, а DXF. Използвайте винаги, когато ще го носите на лазер. И примерно, когато експортирам, понеже аз не съм се записал детайла, нека първо да го запиша. Ще използвам Save. Ще напиша PC Case. Така, и сега ще експортирам. Какво е важното, когато изберете начин на експортиране? Първо се задава материала, най-използвания материал в промишлеността. Това е материала S235, това е най-обикновена ламарина. След това се задава дебелината, примерно 2 мм. И след това се задават броя, да кажем 2, нека да бъдат 3 броя. И след това името. Много е важно, когато правите това експортиране, първо да използвате такъв стандарт за описание материала. Примерно, ако искате да го направите от алуминий, тук ще напишете алуминиум, но винаги с латински букви. Не използвайте специални символи като точки, удивителни и така нататък. Някакво име, което вие да разпознаете какво сте планирали. Броя от елементите, дебелината и така нататък. Когато натиснете запиши, се отваря един. Ето тук имате няколко възможности за избори. Първо избирате фейса, който ще експортирате. Може да експортирате този фейс, може да експортирате фейса, който е от другата страна. Трябва да избирате една output alignment. Това е фактически къде е нулевата точка на този формат, който експортирате, DXF. Много е важно нулевата точка да ви бъде или по контура на вашия продукт, или някъде в средата. Много е важно, ако създавате детайли, да кажем, в една заварена конструкция, то тогава ще се окаже, че в тази заварена конструкция вашия детайл спрямо origin point се намира много настрани. То тогава най-лесният начин е да посочите ето тук и примерно да отидете в някаква точка, обикновено остра, и да кажете, това ще ми бъде, само че се извинявам, когато натиснах върху повърхността,
не можах да избера точката. А, ето е точката. Фактически преместих нулевата точка на този детайл. Той винаги трябва да бъде или вът по контура някъде, или вътре. Не някъде настрани, защото това е проблем, когато се даде на колегите, които работят на лазер. Те се опитват, имат специални програми и ако им се наложи да въртят детайлите, за да направят по-добро разположение и по-оптимално разположение на множеството детайли, които са с тази дебелина, за тях е най-удобно тази нулева точка да бъде върху детайла, а не извън него, защото при извън него може да се получат проблеми. Така че и това ви правя като бележка, казвам ОК и след като натисна ОК виждам как ще изглежда, фактически ще изпратя този контур с ето тези две точки, които са за изрязване, като това нещо ще бъде пуснато на лазер, той първо ще изреже отворчетата и след това ще мине по контура и ще се получи този детайл. Казвам сейв и нещата са записани. Следващата стъпка е да кажа flatten и да се върна. Винаги пазя детайлите си не разтворени. Тук имам още три елемента, като no bends и rip. Това са, ако имаме някакви ръбове, може да направите някакво срязване. Примерно, ако е необходимо ето в тази зона, може да направите някакво срязване. Сега бих могъл да ви покажа нещо, което е интересно. Примерно, ако се върна на този edge flange и променя характеристиките му, това са ето тези характеристики. Примерно, кажа да бъде вътре. Обърнете внимание какво се получи ето тук. Получи се едно зарязване и когато кажа ОК, тук ще имам едно зарязване, защото ако го нямам това зарязване, няма как да стане самото огъване и това зарязване е около 1 мм. Фактически лъчът, с който реже лазера, е 0,5 мм. И фактически, ако аз задам някъде размер, който е по-малък от 0,5, примерно искам това разстояние да бъде 0,5, лазера няма да влезе, защото той приема, че ако влезе и при връщането му има опасност да направи по-голям размер, изобщо няма да влезе и няма да изрези по този начин детайла ми. И ето това зарязване го имам и в долния край, тъй като иначе няма как да се направи сгъване, ако нямам това зарязване, което да ми гарантира, че тази повърхност и ето тази повърхност са на едно и също ниво. Така че тук има множество тънкости, различните елементи могат да бъдат използвани, но много е важно да знаете, че ако работите с листова ламарина, детайлите, които създавате, ще бъдат до едно-две сгъване, не толкова много, колкото аз използвах, но тук идеята беше да ви покажа възможно най-много инструменти. И последният инструмент е Insert Bends. Фактически имате възможност, ако имате някаква, да кажем, кръгла тръба и тя има някакви зарязвания, бихте могли да я прорежете тръбата и след това да направите шаблон. Но това ви го казвам само като възможност и фактически с Insert Bends, добавяне на огъвания, вие можете да направите един, да кажем, weld metal detail, прорязан надлъжно и направен отвор, за да може да изглежда сякаш направен от ламарина, да го направите като sheet metal и съответно след това да го направите като плосък детайл. Това обаче го казвам само като бележка, без да изпадаме в по-сериозни обяснения, тъй като ако нямате нужда да го правите, няма да разберете ползата от този инструмент. И искам да ви покажа още един инструмент в Sheet Metal. Това е възможността да създадем Lofted Bend. Фактически сега ще се стартирам фронт плейна. Там ще създам един правоъгълник. Като правоъгълника ще го направя ето по този начин. Нека да си представим, че това е. Само че за да го отворя, този ръб ще го направя for construction. Другото нещо, което ще направя, да го направя middle. Тук няма нужда от размеряване, но ще използвам все пак, нека да направим нещо като кутия, нека да бъде това около 300 мм, съответно височината нека да бъде 500.
И следващото нещо, което ще направя, е отново един отворен контур, но няма да бъде по този начин, а ще бъде като част от дъга. И в тази връзка ще създам една нова равнина спрямо фронт. Нека да бъде на около на 600 мм. В тази втора равнина ще създам нова скица. Първо ще скрия равнината. Ще стартирам скица. Сега мога да го направя само с дъга. Но мога да използвам и някакви елементи допълнителни. Примерно някъде си направя първо една дъга, която ще приема, че ще бъде по ето този начин. Тук ще задам тангенциалност и ето тук ще задам някакво. Това го правя повече за себе си. Ще го сваля така надолу. Ще създам две линии. Така, и имам ето този контур. Нека да размеря само ето тук, на около 200 мм. Само че не е ъгъл. Така, имам тези два контура, които са с различна структура. Можех да направя само с окръжност, после ще се върна и ще го направя с окръжност. И тук мога да използвам Lofted, само че трябва да съм Sheet Metal, Lofted Band. Ако погледнете картинката, ще видите, че тук има един прорез. Т.е. задължително е двата контура да бъдат двата контура трябва да бъдат отворени. Няма как, ако направя окръжност, да сработи. И когато създам този елемент по този начин, също мога да му направя flatten, което е едно от полезните неща. И само трябва да имам методика, по която ето тук отпред, тук отзад ще го сгъна, но тук отпред как ще го направя, вече един Господ знае. Така че това беше един от последните инструменти. Някои от инструментите ги коментирах доста подробно. Други преминах през тях само маркирайки ги. На тези от вас, които се наложи да работят по-сериозно с Sheet Metal, ще могат да погледнат, има доста клипове за всеки един конкретен инструмент и бихте могли да се дообразовате.